Слава на Бога! Днеска следва продължение на Битие. И ще ви чета Битие 3 глава от първия до последния стих, 24. А змията беше най-хитра от всички полски зверове, които Господ беше създал. И тя каза на жената: истина ли каза Бог да не ядете от всяко дърво? Жената отговори: от плода на градинските дървета можем, но от плода на дървото, което е сред градината, Бог каза да не ядете от него, нито да се допрете до него, за да не умрете. А змията каза: никак няма да умрете, но Бог знае, че в деня, когато ядете от него, ще ви се отворят очите и ще бъдете като Бог, да познавате доброто и злото. И като видя жената, че дървото беше добро за храна и че беше приятно за очите, дърво желано за да дава знание, взе от плода му и яде. Даде и на мъжа си да яде с нея, и той яде. Тогава се отвориха очите и на двамата, и те познаха, че бяха голи. И съшиха смокинови листа и си направиха препаски. И при вечерния ветрец чуха гласа на Господ, като ходеше из градината, и човекът и жена му се скриха от лицето на Бог между градинските дървета. Но Бог вика човека и му каза: къде си? Той отговори: чул гласа ти в градината и се оплаших, защото съм гол и се скрих. А Бог му каза: кой ти каза, че си гол? Да не си ял от дървото, което ти казах да не ядеш? И човекът отвърна: жената, която си ми дал за другарка, тя ми даде от дървото и яла. И Господ Бог каза на жена: какво е това, което си сторила? А жената: змията ме подмами и ядох. Тогава Господ каза на змията: понеже си сторила това, проклета да си между всеки вид добитък и между всички полски зверове. По корем да се влачиш и пръст ще ядеш през всички дни от живота си. Ще поставя и вражда между теб и жената, и между твоето потомство и нейното потомство. То ще ти нарани главата, ти ще му нараниш петата. На жената каза: ще ти увелича болките по време на бременността, с болки ще раждаш деца, и на мъжа ти ще бъде подчинено всяко твое желание и той ще те владее. А на човека каза: понеже си послушал гласа на жена си и си ял от дървото, за което ти заповяда да не ядеш от него, то проклета да бъде земята заради тебе. С скръб ще се прехранваш от нея през всички дни на живота си. Тръни и бодли ще ти ражда и ядеш полска трева. С пот на лицето си ще ядеш хляб, докато се върнеш в земята, защото от нея си взет. Понеже си пръст и в пръста ще се върнеш. И човекът наименува жена си Ева, защото тя беше майка на всички живи. И Господ Бог направи кожени дрехи на Адам и жена му и ги облече. И Господ Бог каза: ето, човекът стана като един от нас, да познава доброто и злото, и сега, за да не посегне да вземе и от дървото на живота, да яде и да живее вечно. Затова Господ Бог го изпъди от Едемската градина да обработва земята, от която беше взет.
Така той изгони Адам и постави на изток от Едемската градина херувимите и огнения меч, който се въртеше, за да пази пътя към дървото на живота.